Здравейте на всички потребители, аз съм FunnyMonkeyBG и днес ще ви покажа как да се направите Minecraft сервер. Трябва първо да влезете в сайта aternos.org и да цъкнете на Get Started, за да се направите регистрация. Тук пишете вашият имейл, после ще трябва да направите потвърждение на регистрацията от имейла си. И да, тук юзернейма, както искате може да го напишете, стига да не е заето. Например, и да, не е заето. Тук паролата, каквато искате, само че трябва да е... Не, всъщност не знам дали има ограничение от букви. Да, 6 букви, повече от 6 букви или цифри. И да, след като цъкнете на Sign Up, вие ще си направите регистрацията и трябва да влезете във вашия имейл. Когато влезете във вашия имейл, ще имате съобщение за потвърждение на вашият акаунт. И да, там трябва да цъкнете на един линк и тогава ще се отвори тук. Трябва да цъкнете на логин и да, тук пишете вашето име на юзернейма, който сте си избрали, а тук пишете паролата. И да, аз пиша така и нека влезем. Вече когато сте влезли, може да направите вашия сервер от тук. И сега тук пишете вашето IP, може да е каквото си искате, само да не е заето, може да цифри, може да е букви. Май става с български. Да. И да. От тук са слотовете за хора, които ще играят в сервера. И да, ако ще играете двама в сервера, цъкнете на 2. Whitelist не е препоръчително да го слагате. Онлайн мод, ако не сте си купили играта, трябва да е на Cracked. А ако сте я купили, на премиум. И двамата, ако сте я купили, иначе би трябвало само на Cracked. И така, Game Mode по принцип Survival. И ModD е името на вашия сервер, като влизате, в смисъл, като го добавите и там какво да пише, като гледате сервера. И например, i8 е версията, и да, така. В принцип може да го направите само някакви букви, ако играете Survival, да го напишете само и да. Тук е там нормалността на играта. Може да е лесно, нормално, трудно и без чудовища. И да, спокойно, да. И PvP-то, ако не искате да се биете, по-добре да е на ново. За прекъсването вече съм тук и да, стигнахме до команд блока, трябва да е така позволен. Всъщност вие решавате позволен, непозволен. Тук по принцип както... Не, по принцип, но трябва да не е позволено, защото иначе като цъкнете два пъти спейси ще може да летите. Animals Monster трябва да са позволени. И да, тук вече ще избирате версията на вашия сервер. Има всякакви, не точно всякакви, няма 1.8.1, 1.8b и там някои други. Добре, в принцип 1.8.1 може да цъкате Install. Вече версията ви ще е 1.8.1 и да, тук сега има конзола, но за нея ще такова по-късно. Сега нека започнем. Тук цъкате ESI Accept the и да. Сега тук чакате в опашката, зависи колко хора има. Например, аз сега ще чакам 2 минути. И ако например има 20 минутна опашка, трябва през 2 минути да цъкате това, ако сте тук. Всъщност принцип е 5 минути и можете през тези 5 минути да цъкнете. След
5 минуса, вече няма да. Ще се спре това, няма да се в опашката и ще трябва да започнете наново. В принцип, свършва по-бързо това от това време тук. И да. Нека да почакаме малко. Сега конзолата може да напишете, например, ако влезете и искате да имате Game Mode или нещо, пишете OP и името на играча. Ако искате да се телепортвате, опнете и двама ви, например OP и името ви. И да, искате Enter и ви опва. Не трябва да се вътре в играта. И да. Още една минута. И може да помагате с превода на това, с превода на сервера. Вече са помогнали на този език, не го знам, това на немски и на английски. Чакаме още малко. Както виждате, бяхме от 115-та позиция до някоя си. Станахме сега първа. Имате колко компютъри работят. И да, сега трябва да копирате IP адреса. Ето така. Искате десен бутон, копи. И да. Тук трябва да ви пише Started и да почакате малко. Сега. Още малко да изчакаме. В принцип не отнема много време. Ето вече е почнато и може да включвате Minecraft. Така, включвате вече. Само да заради. Добре. Така. И сега имате няколко секунди да влезете в сървъра, иначе сървърът ще спре 5 минути, не няколко секунди. Ако не влезете, сървърът ще спре и може пак да се го пуснете, но пак ще трябва да чакате. Ние го направихме за коя версия? 1.8.8. И да. Така, нека да започнем да играем. Така. Сега ще ми се пусне на голям екран. И... не. Да. Сега да почакаме малко. Да, Майнкрафт се зарежда бавно. Така, и сега на групова игра, директно свързване и цъкате, задържате контрол и цъкате V. И да, аз не съм го копирал явно. Можете също да го маркирате и да цъкнете контрол и C. И тук Ctrl и V. И да, вече сме в сървърът. Ето виждате, не спам на някакво място, то е рандъм. И да, сега нека да се опнем. Оп. Monkey BG. И така. Сега се опнах и виждате дадени права на Funny Monkey BG. Може да напишете Game Mode 1 и да полетите. И да, ако искате да се телепортнете при някой, тъпо е името на играча, но трябва да сте опнати. Ако искат той да се телепортне при вас, той трябва да е опнат. И да.
И сега да излезем от Майнкрафт. И да, вече може да спрете вашия сървър. Го спрете и вече когато искате пак да играете, пак да го пуснете. И да, това беше за този епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, се абонирайте, харесайте видеото и чао!